Здравейте хора, аз съм помпата БГ Играс и ви обещах, че този епизод ще слагам вода в басейна и реших да го направя. Тук съм забрала да го счупя, но сега ще го чупя, само да трябва да направя едни неща. Кирка. Първо си мисля да отида за вода, но ако щупа, дали стане? После пак сложа. Не стана. Значи, хора, ще направя мина. Някак се стъмнява и реших да легна. И легна, то стана.